господин Ахмед. Дуплика, господин Министър? Не. Имаме време за още един въпрос. Госпожа Фатме Рамадан има думата да развие въпроса. Благодаря, господин Председател. Уважаеми колеги народни представители, господин Министър, въпросът ми се отнася за Билял Шабан, който е местен председател на ДПС в село Черноград, община Айтос. На 11 юли 2021 година в село Черноград, община Айтос, област Бургас, господин Билял Шабан, който е местен председател и упълномощен представител на партията, в изборния ден са му съставени два предупредителни протокола. Първият е за направено от него видео на секретаря на секционно избирателна комисия, която е от друга партия, който контролира вота на гласоподавател, като за случая има подадена жалба в районно избирателната комисия. А вторият е за обяснение на случая. С намерението си да проучим и осветлим всеки един конкретен случай, както знаете вече, и на основание член 91 от Правилника на организация и дейността на Народното събрание, ви задавам следните въпроси. На какво правно основание и в какво се изразява наличието на достатъчно данни, за да се стигне до съставянето на предупредителни протоколи? Два на брой. Благодаря. Благодаря, госпожо Рамадан. Имате думата за отговор, господин министър. Благодаря, господин председател. Уважаеми народни представители, уважаема госпожо Рамадан. Не мога да свържа твърдението за натиск и тормоз от страна на МВР, каквото е твърдението ви във въпроса, по време на предизборната кампания, с фактологията, с която разполагам. Не виждам никаква логическа връзка. Надявам се, като прочета сега някои неща, да се съгласите с мен. На 11 юли, около 12.30 часа, е постъпил сигнал от полицейски служител, охраняващ съответния номер в секция, за възникнал спор между член на секцията и застъпника. Струва ми, че това е гражданин, за който питате. И е регистрирана преписка със съответен номер от същата година по този повод. По повод това спречкане, което е станало там. Вярно е, че този човек е заснемал с мобилен телефон, което е било забелязано от член на секцията, и тези словесни пререкания на практика са така разбрани като възможност за възникването на по-сериозен конфликт в деня на изборите. Тоест, че всеки момент, ако не и това същото, което е станало, представлява нарушаване на обществения ред по време на изборите. И за да не се стигне до там, за да не се допусне в деня на изборите, в секцията, в която се гласува, да се наруши обществения ред, на този човек е съставен предупредителен протокол. С такава цел. С такава цел. Установено е, че такъв сигнал е подаден и до районната избирателна комисия в Бургас. Същия сигнал. От извършената проверка, както и на база на това, което е проверявано и в районната избирателна комисия в Бургас, не са установени данни за престъпления и нарушения, свързани с политическите права на гражданите, не са установени достатъчно данни за извършени престъпления.
Материалите по проверката са докладвани на Районна прокуратура Бургас, териториално отделение, така го разчитам тук, АйТУС, и наблюдаващият прокурор е постановил отказ за образуване на досъдебно производство. Това е случая. За какъв натиск и какъв тормоз става дума? Просто са взети мерки превантивни да не стане нещо по-сериозно там в секционната комисия, защото полицейският служител не стои вътре в секцията избирателната. Той няма право да стои там. Очевидно, него са го поканили и са го помолили за някакво съдействие. Това е направил полицейският служител. Моля? Това е направил полицейският служител. И лично аз не виждам основание дори да се постави този въпрос тук от трибуната на парламент. Благодаря ви. Благодаря, господин министър. Имате думата за реплика, госпожо Рамадан. Уважаеми господин министър, въпросното лице е било привикано от страна на вашите подчинени и задържано за 3 часа, че снима секретаря на секционно-избирателната комисия да извършва нередности. Задавам ви следния въпрос. Съставен ли е протокол на секретаря на секционно-избирателната комисия или аршина е двоен? Човека е застъпник, упълномощено лице на партията. Очевидно, господин министър, коалиционният хаос ражда безумия и един от тези безумия е вашето назначение за министър. Благодаря ви. Госпожо Рамадан, и желаете ли дуплика, господин министър? Не. Госпожо Рамадан, за вашия въпрос приключваме въпросите към министър Рашков и днешния парламентарен контрол.